Здравейте, потребители на YouTube, аз съм The King. Аз се пиша Хост Гуилермо в YouTube, но реших така The King, защото днеска ще играем Minecraft Shaders Patch. Пишете в Google Play как беше Shaders Patch. Не. Patch Mod for Minecraft PE. То ще излезе едно жълто и си теглите и ще трябва да стеглите блок лаунчер. И ето блок лаунчер. Защото иначе не може да си инсталирате модовете. Не знам защо. Днеска ще играем Minecraft Survival Pocket Edition 14 версия. Ето, то се личи даже като емот. Вижте, крие се зад слънцето. Ще направя малко. Ще събера малко дървета. И така. Пинки. О, опа, какво стана? Взяхме много дърво. Те да живеят тук. Да, кинки. Да, кинки. Ще направя... брадва, ще ми направи... Направих лопата. И както виждате... Добре, пачка е много як. Добре са и стават за PC. Но и двете са добри. И ето, то се вижда даже. Не е като така, като оригиналния Minecraft небето, ето слънцето е кръгло. Ще си изтеглям мод с мотор или кола, хеликоптер, така стравите. Да, ще се опита да се изкача в върха, но не става. Ще играем креатив, Minecraft, креатив мод. За напред, но не сега. Да се кача горе. Това искам, друго нещо не искам. И само така. Ляво дясно ще се качвам. Тук казвам ляво дясно пада. Нищо, кът не можем да го изкачим. Не можем. Сега да умрат. Къде сте? Да, тук е маймун. Да, тук е. От тебе ли ще го нацелим? И умря. Къде се оставихме? Крафтинг тейбъла. Лего. Ето, може да направим лего. Вече направихме. И малко да разгледаме мапа. Както ви казах, стават за PC, за Android, iOS Game, дето са iPhone
за так срахте. О, село! Ура! Село! Това беше невероятна върха. Намерихме село in the texture page. Но нищо, да не се радвам все пак. Да не се радвам, само да играем. In the game, the king. Аз натиснах. Вземам си коя къща. Някъде. Опа, бъгва. Може би тая къща. Това библиотека. Селската библиотека. И The King. Ще питам да си сменя името на YouTube. Така че не мога да се намеря една хубава къща. И той не ми хареса. И това не ми хареса. Тази голямата къща ще видим. И водата е реализирана малко. Но не е цялата. Отде съм ли за тази тъпа къща? Майко, какво стана? Нещо ми бъгна играта. И това беше от мен The King. Се абонирате и subscribe. Довиждане!